Ха-ха! Здравей, майко, честит юбилей! На първо място искам да кажа колко те обичам и колко се радвам, че съм тук с теб. Каква съм тук? С теб, някъде там. Надявам се в момента да гледаш този клип и да усетиш любовта на всички хора и колко искрено казват тези мили думи за теб. Защото ти наистина си такава. Но това ще видиш по-нататък. От мен искам да ти пожелая за следващите 50 години да си спокойна, да си уравновесена, да си щастлива, да бъдеш още по-влюбена в живота. Много се занимаваше с мен, обичах като ме взимаш по-рано детска градина. Много те обичам. Сега ще те оставя да се насладиш на остатъка от клипчето и остатъка от вечерта. Честит рожден ден, мамо! Аз Бубка я познавам от много отдавна. Сигурно вие не сте били родени тогава даже, може би. Ама, какво да ви кажа сега? Точно, честит рожден ден, миличко, много те обичам. Много си миличка. И много късмет ти желая и да те слушам. Това ще е трудно, ама няма нищо. Аз ти го пожелавам. Както казах, много отдавна те познавам. Помня, например, като малка, че беше много добро момиче, ама много обичаше да се капи с шоколад тук по тениската. Имаш даже една снимка, нали, такава. Ама пък нищо, аз пък бях много рошев тогава и затова имам снимка. Честит рожден ден! Здрасти! Честит рожден ден! Да, честит рожден ден! От всички! Да, не. О, и Мърчо казва. Да, той най-вече. Да, много те обичаме и ние сме там. Сигурно, да, погледни надясно. На едно място надясно. А тя е на две, тя е до мен. А Мърчо е тук. Колко секунди трябваше? 30, бъди много щастлива. Да! Остани се така можеща. Без бръчки. Да. Бързо, че минаха. Ами то за това се прави репетиция. Преди цъпки. Чао. Буби, честити 50. Желая ти много здраве, щастие и много хубави моменти през другите 50 години. Всички около тебе да са здрави, децата ти да имат късмет и всичко най-хубаво. Споменът, който си спомням с тебе и е много интересен е, когато бяхме малки и аз ти остригах на бретон. Оттам стана голямо шоу. Ти плака през цялото време, не се хареса. Беше много весело и много интересно. С две думи да те опиша. Много си добра, много си отзивчива. Обичам те много. Познаваме се още от детските години, може би от 5-6 години. Годинки, като сме били. През цялото време, докато израствахме, се имахме. Ти замина в Плевен, но пак поддържахме връзка. И така си остана приятелството до сега. Бубе, обичам те, желая ти всичко най-хубаво. Честит юбилей! Изненада! Бубче, честит юбилей! Добре дошла в Клуб 50. Имам едно доказателство тук. Ето ти тук, в детската градина. Смятам, 82 година да е било. Ето това показвам за другите. Това е Бубка, зад. Все познати лица. И ти навърши 50. Не се бой, не е нещо страшно. Винаги си била много възпитана, много скромна, много четяща. Винаги съм се възхищала на тази твоя упоритост да четеш. Често си мисля за теб, когато чета. Ето сега се върнах от България, започнах
да чете една поредица, после ще ти кажа. Винаги си била добра, възпитана. Имаш един така дипломатически подход към всичко. На мен не ми се отдава много, но всеки с характера си. Остани си винаги така добра, много услужлива, много добра, много тактична и дипломатична. Желая ти много любов, много щастие на цялото семейство и разбрах, че си в Италия. Приятно изкарване и всичко най-хубаво. Целувки. Обичам те. Чао, бамбина! Честити 50 анни! Така, на български. Най-важните неща и отговорни в живота вече мисля, че си ги свършила, така че сега е твоето време. От нови радости, любов и Радостин Томов, да ни се оттървеш още много години напреш. Това е от мене, ариведерчи и много бачи. Чао! Честит рожден ден! Всичко най-хубаво, много здраве, усмивки, любов и много приключения. Ние се познаваме доста време, че ще се опитам да ти покажа къде се намирам. И знаеш как с годините някои неща стават по-красиви и по-красиви. Така се случва и с тези места, на които много дълго време сме си прекарали. Та-да-да-дам! Тук започна всичко. Това е парка, в който се запознахме. И както виждаш, нещата продължават все хубави и по-хубави. Много те обичам. Всичко най-хубаво. Честит рожден ден, мила сестричке! Пожелавам ти много здраве, щастие, късмет, много екскурзии. И какичко, запомни, че днес не порасваш с една година, а с цял половин век. Затова пък си толкова мъдра, по-красива и много по-обичана. Продължавай да бъдеш същия лъчезарен човек и да сбъдваш всичките си съкровени желания. Забавният момент, който съм изживяла с нея, беше на един велик ден и бяхме купили 2 козуначени рола. Топли, пушещи, парещи и ухаещи на пресен мармалад. С нея се скрихме и най-егоистично си ги изядохме двете съвсем самички. Думите, с които бихме те описали, е любяща и мъдра. Много те обичаме. Обичаме те. Честит рожден ден, Бубке! Да си ми жива и здрава дълги години, в щастливо семейство, да завъдиш внуци, правнуци и все тъй да се погаждате с радо. Живи и здрави да сте всички. Татко, да си жива и здрава и много да се радваш на деца и на всичко, дядо. Жива и здрава. Дядо, тате. Обичаме те. Обичаме те. Да, много те обичаме. Думата, с която мога да опиша, е чаровна и умна. Обичаме те, мамо. Мило мое бубе, сладко и добричко, как да кажем, бубе, колко те обичаме. Браво, честит рожден ден! To hear you say hello, and how are things with you? I love you, but very soon it's time to go. An office job to do while I'm here writing songs for you. Strange how a phone call can